И здравейте на всички, които гледат това видео. Днес ще ви покажа един туториал, в който ще ви покажа как да си свалите мод на Minecraft. Като за начало влизате в Google и пишете Forge или Morge, не знам, 1.7.2 и влизате в първото. Ще има линк, ако искате. Не това. Чакайте. Мисля, че е ето това. Не. Добре, сега ще го намеря. Няма проблеми. Къде беше, бе? Не е това. Ето го, да. Като влезете 6minecraft.net, да. Ето го. И от тук слизате надолу и ще намерите Forge. Това, for 1.7.2. Натискате го. Извинете ми, че е лагино, просто го свалям си на 4D заради това. И ето това ви излиза. Значи, save файл. Един момент. Сега ще се върна. Окей, хора, тук съм. Значи, като ви се изтегли това... Един момент. Окей. Като ви се изтегли това, го цъкате. И сега ще ви покажа какво ще излезе. Чакайте да видим дали изобщо ще излезе. Би трябвало, ама аз съм отворил 1 милион неща. Да, ето това ще ви излезе. Install. Ето това първото и натискате OK. Аз няма да го тегля, защото съм го изтеглил. И сега отивате пак в Google и пишете тук Skydance. Без вируси аз в момента нямам много силна антивирус, но до сега съм нямал проблем с вируса с Skydance. И натискате 1.7.2. Тук си избирате мод, има много страници с модове. Добре, финиш. Натискаме, айде. Ще видим мения, ето, защото ми трябва. Офсета, ето така ще направим. Помени. Ето, помени items. Натискате го. И от тук сега трябва да ви зареди и отидете надолу. И виждате тук Download. Натискате, избирате си, няма значение кое. На мен ми хареса да натисна първото. Точно второто. Това не го натискайте, моля ви. Не дейте. Защото е по-трудно. What какъв си ти, бе, тапанар? Окей, това го сейвквате. С архива, окей. И сега като ви го отвори, натискате първото и to many items. Това вече можете да го затворите. Тук така. И сега изчаквате to many items. Install mode. Тук натискате не. И ето сега се инсталира. Окей. Тук можете да го uninstallнете. Ето сега ще ви го покажа. Това няма да го затварям. Вие можете да си го затворите, вече няма да има проблеми. Сега само да вляза в Minecraft.
Добре, ето. Сега отивате надолу и виждате последното го натискате. Чакайте, защото брат ми е играл. И натискате play, разбира се. И сега ще видите. Айде. Така може малко бавно да зарежда, защото все пак... бързо си зарежда. Окей. Няма да ви се бъдне Майнкрафт от това. Сега ще видите. Така и ето 5 mods loader. Мод. Too many items и аз тук си имам един мод. Сега ще видите Done. Сега като го юитна, uninstall мод. Да. Окей. И сега няма да го имам. Ето сега ще вляза и ще ви кажа, че няма да го имам. Така можете да си свалите много модове. Аз имах, но преинсталирах Майнкрафта, защото нещо ми бъгна. И не можех да играя. И трябваше просто да изтрия модовете. Аз изтрих всичко и ето сега го нямам. И като го инстална... Не. Окей. Знам, малко е объркващо така, ама... Плей и сега ще ви покажа, че действа. Един от моите светове. И другия мод е много хубав. Ще има линки за него в описанието. Ето 5 мода вече. Така, креатив. Да, ето го. Това ми е принцип моята къща. На креатив тук ми е... Тук си пускаме телевизора. И ето имаме вече Too Many Items. Надявам се този урок да ви е бил полезен. Харесвайте, абонирайте се, споделяйте, дайте положителен... What the fuck? Да, тук имаме фризер. Дайте положителен вод на клипа. И да, чао!